национално радио и музика автор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. Днес имаме удоволствието да посрещнем като специален гост професор Красимир Тасков, един много уважаван композитор, пианист и педагог. С него ще разговаряме аз, Татяна Иванова, от програма Хоризонт, и Валерия Христова от програма Христо Ботев. Първо, добре дошли, и да ви помоля да разкажете за тази ваша творба Divertimento Concertante за две пиана и струнен оркестър. Как е създадена? Ами, благодаря за поканата. С удоволствие ще разкажа точно за тази творба, защото тя има така сравнително дълга история, 2-3 години. Първоначалната идея дойде, тръгна от един или повече мотиви бяха, които моя син, занимаващ се с електронна музика и така с по-нови технологични задачи в музиката, ми подаде мотивите, които страшно ме ангажираха, интересни, разшифровай ги, понеже бяха от компютър, и тръгна идеята вече да ги направя за повече от едно пиано, тъй като бяха така много интересно подадени като фактура, като звучене. Тръгна от някакъв мотив, който напомня минимал мюзик, бих казал, след което дойде някакво друго развитие към етно джаз. И това много ме ангажира, защото почти не бях правил подобни неща в моето творчество. И така във времето се насложиха идеи, добавих оркестър, струнен оркестър, естествено и някои други части, и се получи едно сравнително голямо произведение, над 20 минути. Частично беше изпълнено и на живо от оркестър Орфей от Перник с Райчо Христов диригент и изпълнителките, моите колежки, великолепното дуо, клавирно дуо, Десислава Щерева и Евгения Симеонова, актуално до за нашето време сега и не само, с много прояви, с големи успехи в чужбина. Т.е. аз се доверих на тях като така много висока класа музиканти. И след което реших да направя нова версия, тази, която ще се чуе като изпълнение, при това живо изпълнение от мой авторски концерт миналата година в сградата на НМА. Та, това дивертименто вече, не концертанте, то пак е концертанте, но е вече в камерна версия. Те пак го изпълниха много успешно и си остана като един видео и аудио документ, който аз предоставям и в YouTube по някой път, за да го чуят повече хора, и за сега виждам много успешни така рецензии, изказвани от мои съмишленици. Споделихте, че идеята е дошла от вашия син, а реализирането да е точно за две пиана, откъде дойде това вдъхновение да поверите дивертиментото на две пиана? И как се получи това раздаване на различните теми, които споменахте в началото, да са равностойни и да се чуват хубаво и от двата инструмента? Може би това, че вие имате огромен опит като пианист и като изпълнител в клавирно дуо също. Да, явно това е една от причините, защото ми е много близък този състав. Свирил съм какво ли не, почти целия репертуар, така по-съществен за дуо пиано, награди, като композитор имам едно 5-6-7 произведения за две пиана имам, а наскоро се осъществи интеграл и за произведенията ми за 4 ръце. Още в тая посока, ами явно не ми е достигало само едно пиано, още повече самата подавка на мотивите на това, което така се чух в
това, което ми подаде сина ми Драго, е много цветно, многообразно и самата фактура е много така широко, мащабна и подсказваше голямо развитие точно в тази посока на диалогичност, на съчетание на ритми, които в едно пиано не бих казал, че може да се получи, плюс това, че организирах и струнен оркестър към него, което едновременно натовари, но и освежи тази идея като звук. Изкушавам се да ви попитам как пишете по принцип. Имате ли някакво специално време в годината, от сезоните, от денонощието, което е по-плодотворно за вас? И кога и как е написано самото дивертименто? Да, нямам точно спомен кога, но сякаш, те да знам, лятото така дава някакви нови импулси. Въпреки, че ти си иска да си навънка, но пък тогава получаваш и сред природата, сред хората нови импулсите, зареждащи. Иначе така в годините от едно 20 на години творя предимно на компютър и после на пиано. Т.е. чувам нещата там, както съм ги закодирал. При това с програма, която не е електронна музика, нали, всичко, всяка нота се фиксира, обмисля. Все едно, че пишеш с молив. Та, това по всяко време може да се случи. Иначе самото дивертименто, понеже имаше дълга история, нали, първо с оркестър, после камерната версия. Всичко това изисква време, осмислене, магическа работа, трудно е да се каже. Като една магическа история, кои са най-ценните неща, които предавате на вашите студенти? Кое е най-основното, което им казвате, за да могат те да развият техните си неща, които имат в себе си? Като индивиди, като самостоятелно мислене. Еми, това ми е целта всъщност и който е успял да достигне като възможност до дипломна работа вече с оркестър с много по-голяма сложна форма, тогава мисля, че вече нещата се определят от това дали съм успял или не с работата, в работата си с тях. Иначе все пак необходимо покритие на подредбата от малки към по-големи форми, мислене в едни така определени рамки, където както във всяка една област, нали, особено в нашата и теоретична, и изпълнителска, си изисква едно развитие на интелекта, на познанията. Но така или иначе важна е индивидуалността да се развие, т.е. те да повярват в себе си. Дори не им вменявам моя музика. Някой път им посочвам да чуят нещо така, като възможност да разберат моя език, освен ако се повлияят или най-малкото да разберат какво имам предвид, когато им говоря. Но така или иначе, така една също сложна и много приятна дейност и с тях. Друга енергия излъчват, подават ми много идеи, аз също. В разговорът се раждат диалога, интересни неща. Не налагам нещата, въпреки че се опитвам и така да ги насочвам много конкретно. Интересна дейност, да. Пишете ли нещо в момента или събирате енергия, идеи за нещо ново? Ами, всъщност, да, в момента, точно в момента не пиша. Това е сравнително рядко така се случва. Може би защото и искам да погледна назад в творчеството, докъде съм стигнал, някаква разносметка, бих казал, се очертава, да взема някои идеи, да ги приложа по-нататък или това, което имам предвид,
ако издам, че просто желанието ми е и концерт за виолончело да има, тъй като вече имам за цигулка, за пиано, два за кларинет, за обои, вече не помня. Така доста концерти се натрупаха. Но за виолончело, тъй като има пиеси интересни в тая посока, за този инструмент, любим инструмент също, ме вълнува, но то не става бързо. Трябва да имаш така сетива, така да си изразиш себе си. Просто искам всяко следващо да бъде надграждане от това, което съм правил. И винаги нещо не достига със следващото. Надявам се мечтата да се осъществява и нататък. Ще очакваме следващите ви произведения, а сега оставаме с Дивъртименто в изпълнението на клавирното дуо Евгения Симеонова и Десислава Щерева. Благодаря ви за това, гостове. Аз благодаря. Българското национално радио и Музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти.